Има ли опашки и напрежение на граничен пункт Кулата Промахон, след като гръцките власти въведоха задължително тестване на всички шофьори на камиони, влизащи в страната? Устойчивостта срещу коронавируса зависи не само от антителата, които имаме, а и от имунната памет в клетките ни. Колко ефикасен ще е имунитетът ни след вакцинацията? Върнаха отвлечените кучета на поп-звездата Лейди Гага. Ще спази ли тя обещанието си за наградата от $500 000? Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Отново опашки на граничен пункт Кулата Промахон. Гръцките власти продължават да тестват всички шофьори на тежкотоварни камиони с бързи антигенни тестове. Вземането на проби започна на 25 февруари и доведе до километрични опашки през изминалите дни. А каква е ситуацията в този час, ще ни каже сега Владислава Миланова. Добър ден! Добър ден. На граничен пункт Кулата Промахон ситуацията се усложни, като опашката в момента е малко над километър. Гръцките власти тестват шофьорите на тежкотоварни автомобили с бързи антигенни тестове, което отнема по 15-20 минути на човек. Тестването беше прекратено през тази нощ, но сутринта беше пак възобновено. Освен тестовете, шофьорите трябва да попълнят и формуляр за пътуване, както да предоставят QR код. Какво неудобство причини това на шофьорите, вижте. Изпускаме кораби, губиме време, часове. Не мога да стигнем за кораба, губиме дни по този начин. Тия тестове, не знам за какво е точно. Закъснение за разтоварване и товарене. Такива неудобства. Сега не е имало проблеми. Да, сега също ситуацията виждаме, че не е натоварена. Днеска е събота, събота не е натоварена. През седмицата е натоварена винаги, защото има много камиони. Все пак ситуацията тук не е така нетоварена, както през работните дни. През граничен пункт Илинден Екзухи се пропускат само тежкотоварни автомобили с един водач при предоставяне на QR код. За сега тестове там не се правят. Владислава Миланова за ситуацията по българо-гръцката граница. И към данните от един информационен портал, 1681 души са новозаразените с коронавирус у нас. При направени общо 13 697 теста. Така процентът положителни проби е 12,3%. Най-много са новозаразените в София, а най-малко в Търговище. В болница са настанени 4502, като 378 от тях в интензивни отделения. Починалите за един ден са 49 души. Поставените дози ваксини са 204 439, като 15 927 лица са вакцинирани за последното денонощие. 37 181 души са вакцинирани с втора доза. Устойчивостта срещу коронавируса зависи не само от антителата, които имаме, а и от имунната памет в клетките ни. Това заяви в Денят започва с Георги Любенов, професор Мария Николова. По думите й, именно от клетките на имунната памет зависи колко ще продължи и колко ще е ефикасен имунитетът ни след вакцинацията. А професор Илко Гетов, представител на България в Европейската агенция по лекарствата, съобщи, че още две ваксини чакат одобрение от Евросъюза. В момента 2,9% са вакцинираните у нас, с което се доближаваме до средните стойности за света – 3%. Според професор Гетов, решението за масова вакцинация е правилно. Проблемът дойде с фармацевтичната индустрия и това, че не са пресметнати потребностите на фона на разгарящата се епидемия. А на въпрос колко време след вакцинацията се създава имунитет, професор Николова отговори така. Също сключва в клетките на имунната памет. Тези антитела постепенно ще изчезнат, това е нормално. След 9-я месец ние търсиме и характеризираме клетките на имунната памет. От тях зависи колко ще продължи и колко ще е ефикасен имунитетът ни. Дори и при по-малко антитела в кръвта, това не е повод за страх и безпокойство, че можем да се заразим повторно. Когато има създадени клетки на имунната памет, при нова среща с вируса, те се активират и произвеждат нови антитела.
тези ваксини, които към момента са разработени, във висока степен защитават от заразяване и вече има доказателства, че във висока степен защитават от разпространение на вируса. Тоест, вие, когато сте вакциниран, вие не заразявате околните. В момента две ваксини се разглеждат активно за одобрение от Европейската агенция по лекарствата. Тази на Джонсън и Джонсън, а другата също е РНК, както и Pfizer и Moderna. За сега ваксините са най-ефективният начин за справяне с пандемията. Според специалистите, хапче за коронавируса скоро няма да има. А Унгария обмисля да промени стратегията за вакциниране, за да имунизира максимален брой хора поне с една доза. Страната навлиза в най-тежката фаза на пандемията, предупреди премиерът Виктор Орбан. Опасенията са, че следващите седмици ще има недостиг на легла в болниците. Чехия удължи извънредното положение. Новите ограничения влизат в сила в понеделник и ще действат 3 седмици. От понеделник движението в Чехия става строго ограничено. Хората нямат право да напускат кварталите, в които живеят. Изключения ще се правят за спешни случаи и за ходене на работа. За 3 седмици затварят и повечето магазини. Всички ученици преминават на дистанционно обучение. Причината за новия пик на зараза в Чехия е британския вариант на COVID-19. Най-големият проблем е неизвестността, дори и при младите хора. Приемаме ги, говорим си с тях, а след това състоянието им може да стане критично. Нищо не може да се предвиди. Много е висок процент на критично болните. Болниците са препълнени и се налага пациенти да бъдат транспортирани в други селища. По часа работя, а аз нямам почивка. Не съм почивала 6 месеца. Така работим. През последните дни страната оглави световната класация за най-много заразени спрямо брой на населението. В четвъртък бяха регистрирани 14 000 нови случая. Болните от коронавируса в Чехия са 10 пъти повече, отколкото в Германия. 600 души са загубили живота си в Чехия от COVID-19 през този месец. Управителят на многопрофилната болница Велинград е отстранен от длъжност по искане на районната прокуратура в Пазарджик. Съдът отстрани доктор Жеко Чешмеджиев, който е обвинен в използване на неистински документи и източване на здравната каса. Според обвинението, източването е ставало чрез фалшиви сертификати за медицинска специалност и извършването на фиктивни медицински услуги. Освен това, директорът на здравното заведение неправомерно е отдал под наем за 5 години 12 лекарски кабинета с оборудването им. Всичко това е станало без решение на Велинградски общински съвет. Въвеждането на фигурата на специалния прокурор, който ще разследва главния, е изискване на Съвета на Европа и Европейската комисия, напомни правосъдния министър Десислава Ахладова в предаването Денят започва с Георги Любенов. София изпълнява това изискване, а не замазва очите на Брюксел, добави тя. Съгласна съм с тезата, че наистина в Европейския съюз няма такава фигура. Неколкократно и по механизма за сътрудничество и оценка, и в момента доклада за върховенството на закона ни питат защо не сте въвели подобна фигура. Факт е, че правителството е задължено да въведе тази фигура, макар и екзотична за част от хората. Криминалисти на МВР протестират срещу решението на вътрешното ведомство да ги съди за възнаграждения, получени от тях като вещи лица. Парите са им изплащани от Министерството на правосъдието. Малко преди 11 часа те се събраха пред сградата на Министерството на вътрешните работи, след което се отправиха на шествие пред Министерството на правосъдието. МВР съди свои служители, по-конкретно експерти от Института по криминалистика, за да му върнат някакви пари, които според МВР не им се полагат. Тези пари обаче са им дадени с определение на съдебни състави. МВР обаче смята, че тези пари не се полагат на колегите и затова иска да ги получи. Аз не мога да разбера няколко неща. Първото е, ако МВР има нещо против определенията на съда, защо не се обърне към съда?
При проверката от дирекция инспекторат констатираха, че всъщност когато сме се явявали за да защитим изготвените от нас експертизи за защитата, съда ни е присъждал възнаграждения, които ние сме получавали. Те са с определения на съда, а МВР твърди, че те се полагат и се дължат на МВР. Не очакваме МВР да си оттегли исковете, които е завел, а по-скоро искаме да запознаем съдиите, че това не е единичен казус и че касае абсолютно всички служители, вещи лица на института по криминалистика. В своя позиция от Министерството на вътрешните работи заявяват, че служителите на ведомството са получили допълнителни пари за извършена дейност в рамките на работното им време. Са декларирали, че работят като самоосигуряващи се лица. Така според МВР те са получили за работата си възнаграждение от две места, вместо прокуратурата да изплати парите на Министерството. Остра реакция на Рияд по случая Хашоги. Саудитска Арабия определи като фалшиви и неприемливи твърденията от доклада на американското разузнаване. Според документа, престолонаследникът Мохамед бин Салман е одобрил убийството на журналиста Джамал Хашоги. Той беше убит по особено жесток начин в Саудитското консулство в Истанбул през 2018 година. След оповестяването на доклада се очаква Вашингтон да отмени оръжейни сделки с кралството. Ще бъде изготвен черен списък с саудитци, които няма да имат право да влизат в Съединените щати. До 29 март в Пловдивското село Брестовица ще бъдат прокопани 3 кладенеца за вода. Това стана ясно след посещение на премиера Бойко Борисов там. Брестовица обяви бедствено положение преди дни заради наличие на манган във водата. Прокопаването на кладенците е с осигурени пари от държавата, като ще бъде построен и нов водопровод с дължина 8 км. Люди да проводят. Благодарим изцяло на 8 км, плюс подмяна на вътрешната водопроводна мрежа 25 км да се проводи в село. В Брестовица. Времени, кажи им на хората там, че... Снощи дори бях на събрание с местното население. Освен това, поехме ангажимент с ВИК по такава технология да се извърши подмяната на външния водопровод, че да ни унищожим лозята на хората. Има достатъчно... Вие с картицата мога да направим. Да, точно така. Естествено, че няма. Тук е да им да унищожиш лозята, трябва да ни бият с камъни. Изграждането на новите кладенци в Брестовица вече започна заради наличието на завишени стойности на манган във водата. Местните жители организираха протести, а в селото беше обявено бедствено положение. Освен реализацията на новия водоизточник, ще бъде подменена и цялата водопреносна мрежа, която се очаква да струва около 20 милиона лева. Средствата се осигуряват от държавата. Новите 3 тръбни кладенеца ще бъдат изградени в санитарно-охранителната вододайна зона в помпената станция, която захранва селото. Старите водоизточници ще бъдат изолирани, за да не попадне в новите манган. Целта на това мероприятие е в рамките на около 30 дни, т.е. в рамките на месец март, да подадем чиста питейна вода в водопреносната мрежа. Най-замърсени от старите кладенци вече е спрян, като вода към селото се подава и от нов проучвателен сондаж. Изграждането на бъдещите водоизточници ще струва 120 000 лева и се поема от ВИК Пловдив. Средствата, които ще бъдат вложени от страна на държавният ВИК холдинг в подмяната на водопроводната мрежа, няма да костват и стотинка по отношение на евентуални корекции цената на водата. Жителите на Брестовица обаче, които повече от година не могат да ползват водата в домовете си, настояват за друго. Ние искаме цената на водата, която тече от чешмите ни, да бъде намалена, и то сериозно намалена. Не би трябвало да струва повече от 50 стотинки. Хората настояват и новия отвеждащ водопровод да не минава през частни земи. Нашето желание да се прокара новия водопровод по съвсем нови трасета, за да не се развалят лозовите насъждения на населението, защото това е основен поминък за населеното място. По данни на ВИК Пловдив има възможност новата водопроводна мрежа да бъде изградена върху терени, които са публична държавна собственост. Прогнозата е това да отнеме поне 2 години. Ден след приемането на бюджета на София, международната рейтингова агенция Standard & Poor's потвърди кредитния рейтинг на града. 3 пъти бе със стабилна перспектива. Рейтингът е резултат от финансовата политика на столицата и на икономическото значение за държавата.
Реконструкцията на Бачковския манастир ще го направи още по-желан за поклоннически, религиозен и културен туризъм. Това предвижда проект на стойност близо 4 милиона лева, който ще се финансира от Европейската програма Региони в растеж. С парите ще бъде ремонтирана оригиналната порта, ще бъдат изградени помещения за хора с увреждания. Какви други удобства ще бъдат създадени за туристите? Вижте. Една от дейностите по проекта предвижда за по-голямо удобство на поклонниците да бъдат ремонтирани 25 спални помещения. Поклонниците търсят и искат по-малки стаи с прилежащи към тях туалетни бани, така че тези големи спални помещения, с които разполагаме сега, ще бъдат направени на по-малки. Ще бъдат обособени помещения и за хора с увреждания. Такива помещения ще бъдат изградени в близост до храма, в пряка връзка с храма и с манастирската трапезария. За първи път от създаването на манастира ще бъде ремонтирана и оригиналната порта. Ежедневно хиляди поклонници минават покрай тази врата, но не подозират, че това е оригиналната порта на Бачковския манастир. Предстои тя да бъде ремонтирана и отново поставена на мястото си. Тази древна врата е запазила по себе си, както и цветята от венците, които се слагат на големите християнски празници. Но тя е запазила и дупките от куршумите. В близост до манастира ще бъдат изградени и два нови паркинга. Като площ смятаме да има две места за паркиране по 5 декара. Проектът получи одобрението на Светия Синод, както и на Министерството на културата. Интересен съвместен проект събира в партньорство от Държавна опера Стара Загора и Държавната музикална академия. Двете музикални институции показват за първи път пред българската публика непознатото лице на Нино Рота, това на оперен композитор. Главните роли в операта, двамата свенливци, са поверени на най-добрите студенти от трети курс от класа по актьорско майсторство на режисьора Огнян Драганов. Огнян Драганов нарочно търсил за своите студенти непозната партитура, с която да ги провокира да работят сами. Лично за според мен работата върху едно непознато заглавие ги дисциплинира и ги приучава да работят като професионални артисти. Двамата свенливци представя Нино Рота като композитор, който владее до съвършенство всички елементи на голямата италианска опера. Нино Рота използва лайт теми за всеки един от главните герои. Това е типично за зрялата опера вече от края на 19-ти и началото на 20-ти век. В това отношение Нино Рота е пряк наследник на италианските традиции и според мен се е справил майсторски с композирането на нещо толкова малко избито, в което всъщност са представени всички елементи на операта. За всеки един от младите певци, участващи в проекта, партитурата на Нино Рота е голяма школа. Тази партия не е чак толкова проста, защото няма такава стандартна белкантова мелодия или мелодия на Вертус, която всички сме свикнали. Тя се развива по много интересен начин. Има някакви интересни ходове, някакви много странни мелодии, които когато ги чуваш за пръв път, просто не знаеш как да ги научиш. Освен музикално израстване, проекта «Двамата свенливци» дава на младите артисти и друго ценно нещо – професионалната дисциплина, без която никой от тях не би намерил място на голямата професионална сцена. Двата откраднати франски булдога на Лейди Гага са били предадени в полицейски участък в Лос-Анджелис. Домашните любимци вече са върнати на певицата. Много детайли от кражбата обаче остават неясни. Кучетата са били предадени на полицията от жена, но според разследващите тя няма нищо общо с кражбата. Кучетата бяха откраднати в сряда, след като човекът, който ги разхождал, беше прострелян. Лейди Гага обяви 500 000 долара награда за намирането на любимците й. Все още не е ясно дали парите ще бъдат изплатени. Поп-изпълнителката сега се намира в Рим, където снима филм. Служителят й, който беше прострелян, се възстановява в болница. И за финал, преди броени дни, Кирил Дончев, един от най-продуктивните композитори на филмова и театрална музика, празнува своя 85 годишен юбилей. Неговата музика звучи в емблематични шедьоври на българското кино, като Преобразяването на дивите зайци, Лачените обувки на Незнайния воин, Вилна зона и още много други, както и на продукция от БНТ, продуцирани от БНТ телевизионен сериал Патриархат. Филмът «Вечни времена», който ще излъчим днес от 14 часа, е поздравът на Българската национална телевизия към големия творец.
Още проверена актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!